Господин Крушарски, изборът е ясен. Доволен ли сте от това, което се случи днес? Естествено, значи аз го очаквах. Това нямаше изненади. Този път без изненади. Промени в изпълкома обаче, как ще ги коментирате? Ами нормално е да има и нови хора. Да се надявам, че това, което се пое като решение, ще се изпълни. Конгресът обаче беше белязан от много скандали. Как ще коментирате тях? Кои скандали? Напускането на Лео Пенев. Вие скандалите, вие, бе, хора. Вие само скандали виждате. При такава спокойна обстановка, иначе това, че някои хора се изказват неподготвени, какъв скандал? Аз не видях да има скандал. Това, че Любо се обиди и се тръгна, значи, ако бех аз кандидата, ще се оставя до края и да стисна ръката на победителя. Това е ферплея. За това говорим аз през цялото време, ако си спомняте както се занимавам с този футбол, аз говоря само за нещо за ферплей и за хубави работи. А по този начин, само да нагнетяваме ескалация, благодаря ви за въпросчето, но такива въпросчета вече не ми задавайте на мене. Моля ви. Пенев каза, че това е уговорен матч, точно за това ви питам. Кой ще му говори мене? Ти може ли си представиш някой мене да му говори? Мене някой да му говори. Мене жена мене може да му говори, някой друг. Или някой гадже може, по-малко може, да. Друго има ли? Че бегам да се среща с момчета, да ще заминавам пак за Аржентина, няма съм тук един месец. Отивам на вечеря. Не сте оговорили някоя гадже там, защото казахте, че... Ева да ви водим да свалите 16 кг за 3 месеца, да видите как е. Работа, моето момче, работа.